Добро утро, прекрасни! Спомняте си, преди няколко дни споделих с вас една пратка и в нея имаше нов лимитиран продукт от любимата компания Елар, а именно почистващата пудра за лице, която аз не съм ползвала никога като цяло пудра почистваща за лице, камо ли тази. Да, вече след няколко дни имам някакво впечатление вече от нея и искам да споделя с вас как се ползва. Хайде с мен в банята! Или Елар Алоe Vera Relaxing Breeze, почистващата пудра за свежа и хидратирана кожа. Навлажнете ръцете си, вземете малко, наистина малко количество от пудрата и разтворете с вода до образуване на пяна. Масажирайте лицето с кръгови движения и накрая изплъкнете с топла вода. Освежете сетивата си, кожата си с уникалната комбинация от натурални съставки в почистващата пудра Алоe Vera Relaxing Breeze. Формулата с алоe вера и екстракт от саликорния деликатно регенерира и поддържа хидратацията, докато каолиновата глина ефикасно абсорбира замърсяванията, оставяйки кожата ви чиста и свежа без усещане за сухота. Трансформирайки се от пудра в лека пяна, при контакт с водата пудрата създава нежен пясъчен цвят благодарение на екстракта от гардения и обгръща сетивата ви с аромат на морски бриз. Алоe Vera Relaxing Breeze е истинско морско бижу за вашата баня, превръщащо всекидневната грижа за лицето в луксозен спа ритуал.